Повече от 2 см. Слава на тебе, Господи. Халелуя. Да, бе, повече от 2 см. Значи, вярваш ли ти, че ще ти сили Господи? Да. Слава на Бога. Значи, в името на Исус заповядваме на гръбначния стълб да бъде изцелен. Прешнините и дисковете да бъдат изцелени и да застанат на място, да се изправи гръбначния стълб, да се изправи тазобедрената става. В името на Исус, гледай, то повече от 2 см. И в името на Исус заповядваме на десния крак да порасне. На десния крак, нали десния? Десния крак да порасне в името на Исус. Всичко е възможно с Бога. И няма нещо невъзможно с Бога. И аз ти благодаря, Господи, за това, което правиш в нея. Ти не можеш ли да сложиш ръка на гръбнака отзад? Долу в ниско. В името на Исус, нека помазанието на Свети Дух да мине през нейния гръбначество. Огън, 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 огън. Ето, ето, ето. Благодаря ти, Господи. Нека да порасне десния крак. Алелуя. Нека да порасне още, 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 още. Искаме да порасне десния крак, Господи. В името на Исус Христос от Назарет, ти благодаря предварително с вяра за това, което сега остави пак да седне назад. Благодаря ти. Благодаря ти за това, което правиш. Благодаря ти за това, което правиш. Благодаря ти. Още малко трябва. Още малко трябва. Господи, моля те, десния крак да порасне още малко. Останаха около 5 мм. Шека пара, първо да бъде. Ай, така повече се вижда. Как? Като тази ръка да не се... В името на Исус. Моля те, Господи, в името на Исус, десния крак да порасне. Нека кажем заедно. В името на Исус. Заповядваме на гръбнака да бъде изцелен. И десния крак да порасне. В името на Исус. Вижте каква сила има вашата молитва. Елате да видите какво става. Кой ще кажа за това?